Здравейте YouTube! Аз съм Gaming Hidi и сега ще оцеляваме. До сега нямам приятели за оцеляване и ще оцелявам до сега сам. Да отиваме на Survivor. Ние без той сме били там. Какво? Отиваме някъде, ама къде? Ютубер се печели с поне 100 суб и трябва да снимате всеки 10 дни за сервера. Те много искат. Ранке си няма да купувам ранк. И да. Вижте скина, кой го е боил, това не знам, ама... Това не е ли в Survivor? Откъде ще излизаме от тук? О май гад, затвор... ето вратата. Там виждам нещо. Що не си изтели Optifine? Може би на другия клип да има и Optifine. Огъня. Може ли да има вартвор, после шилията? Елате. Виж къщата много яка. Вътре не знам дали е сам. Ако няма лес да живее, аз има Resident Evil. Може би тук да намеря Iron или Coal. Не можах да намеря нищо до сега. Стане една къщичка за първия епизод. От тук се излиза. И да. Първо да гледам дали има варфор, ама ще играя без такива. Да събера малко пясък. Може би да ми трябва. Да взимаме стълбичка там. Там нещо. Ето. О май гад, има ресна кол. Давай. Имаме 10 вече. Чакай, малко да събера. Да. Се качиме тук. Така. Една терас. Чакай, има вход. Ще се гледа хора. Да, на морето. Ще го затворя, мама. Така, после че станал вечер.
И така, да. Това. И тук ще направим една пътичка. Според мен стана ясно, тук ще стане нормалка. Чакай още да сменим. Тук ли да го запиша тая водичка, не знам. Ето. Чакай да изляза от тук, че ще умра. И съм гладен. Умри, скелетон. О май гад, мъжнете се. Някой, виж, дами, това държи картоф, трябва да го взима. Махнат се. Щях да не излизам. Главата на зомбито. И две са. Не са едно. О, чакай. Ще яда така. Защото няма друг начин. Толкова сме можели да стигнем хора. Да, ще стигнем точно. На толкова стига. Вече да отиваме утре, че още не съм правил никаква печка. Да направим така, че и събирам кабела стомна. Така. Тук може би два прозореца. Какво затворим? Още стане. Остави това така. Умра, банка. Нямам врата още. Аз умрях хора, да знаете. Сетна помче. О май гад. Ама сетна. Аре, махнете се. То зомби е взел мече. Виж скелетона. О май гад, скелетонци, взел глава зомби, скелетон, хвърлил лъка и взел меч. Чакай, аз да съм зомби. Зеле, къде сте? Тъпи хора. Да събера, че може би да ми трябва водата откъде идва, бе? Ако сме 60 навътре хума. Сетком.
ни трябваше малко. Ето. Направихме го. О, да! Скелет главичка. Отивам за дървета, никъде няма. Някъде, що няма трябва да има. Тези скелетони са много опасни. Ето ще умрем, знам го. Ето тук е, и умирахме. Както казах, умряхме. И бачки не стали, бе. От кому ще отим? Бързо да не се махнат айтемите. Ай, то си го убия сърце. Къде е? Сбяга. Айтемите птица. О май гад. Махнали са. То зомби почна празно. Чупили се не. И там има дърво, ама може би да един път да нямаме. Може би да не е. Ела, зомби. Не можеш ли да идваш тук? Да, това може би да. Да бъде нашата къща, без другата къща. Не сложим нищо. Ела, тук е падна. О май гад. Главите си изчезват. Щях да ги продам на хората. Челетонче. Оп. Ще живея тук вече. Може би. Какво нищо. Ето дървета. О май гад, бе. Нямам едно дърво. Там видях. Аз как ги намери, бе? Тази къща има ли? Къща с вълна. Видях тя лук. Банданата вече се покати от нас. Чакай. Кажи тихи на YouTube, казвам. Да събира повечето дървета, че да не стане пак без врата. Сай комплект. Кажи тихи на YouTube, бе. Кажи.
Лапва ли сервера? Много лава сервера. Ако мисли, че на мен сервера няма да мога да вета толкова и мисля, че да направя къщата и това да бъде първия ми епизод. Другия епизод ще покажа. Няма да покажа, т.е. ще оцелявам. Пак може би да е с някой друг сам. Тук няма никаква касета. Да. Къде е къщичката? Дали да живее, да живея. Не знам точно къде да живее. Изгуби го вече. Това е. Както виждате, изчезнал. Чакай. Аз там ли? Да. Там е. Ама тука, няма лестче. Има нещо като стъпички. Чакайте, че ще ми трябват някакви неща. Така. Ами не. Тези да направя врата. Точно ми стигна две врати. Ще ги слагам. Човек. Ли да слагам. Само един ще слагам. И кой ще направя? Ето и хем да е по-яко, нямам такива неща. Махнат треса. Чакай, какво се прави рез. Да. Ще направя някакъв голям рез. Това е рез. Първо да копая малко камък. Вънка. Лагна сервера. Тук има рез. Как ще има рез, бе? О май гад, аз няма да живея тук. Да взимам вратата ми. Да взимам тези. Чупи. Ще направя другия малък, там е по-удобно. Ето, че някой се обажда. Аз тук снимам. Дразни ме това. Нали съм седнал там. Да, седнал съм.
направим, ако направим така, чакай първо, малко, още малко камък да съберем, така да... О май гад, сервера лапа. Да, е така. Останал тук пак. Тествуй сервера, ако правят лага. О май гад, да. И да стои така, че друга да има прозорец, няма да купам. Ще направя, няма вратичка. Слагаме така, сега мисля да направя един рез, чакай, какво става рез, първо да гледам, смотика или братва, някой сервери с братва, смотика, да, първо, чакай. Ще отбелязвам къде да бъде рестито. То сега тук няма рест, чакай тук, тук има. Тук няма. От тук. Може би да е, чакай, че има само море. Тук натискате десен бутон и чакай. Тук с ляв отиваме на другия край, дето сме отбелязали. Може би да правим без точки. Аз обичам с точките. И тук с десен бутон ще цъкаме. Да. И пишеме Res Select Word. Кай да не е спари реса. Защото аз нямам Res Create име на Res. Аз ще слагам Gaming 2000. Лагна сервера. Опа. Тук има Res казва, ама откъде? Ще направя по-близо тези хора. С ляв бутон отивам на другия. Аре, остана вече пак. И десен. Чакай, може би там да има рез, да е от тук. Десен. Рез. Select Word. Рез. Реате. Име на рез пишете. Аз пиша Gaming. Опа. Gaming 2000. И да, ето готово. Вече имаме си рез. И ще ви кажа някакви команди, може би да е втория епизод.
tot сега ще може би да търся човек за оцеляване. От тук да спера само един камък човек и ще направя прозорци. Мъгър скелетон. Аре бързо, че то скелетон ще ме убие вътре. Ето, както казвам, убие. Ама няма проблем на бързичко да отивам къщи. Да, взехме си айтемите, нямаме пясък. За малко дървета ще го затваряме. И една команда да ви кажа, ако стане в този сервер, ресет ли какво беше името на реса PvP. Това например, флагсет пише, това означава, че да има рес в реса ви PvP, флагсет да махвате. Аз ще махна. И ще покажа още един. Мен ме кефи много. Ето ви показвам. Чакай. Reset Gaming HD. Рами, долу. Името на да, така беше. Reset Healer. Това чакай. Heal, какво беше? Heal, чакай. Reset, само се Heal, как беше това? Healer. Reset. Някакво нещо така, ще слагам на пауза и ще гледам как беше. Така е командата. После ще кажа за какво ще Reset Gaming долу сега човек ще взема фалса за махване за скаран. Аз искам ето флаг се пише и готов. Например, къде кажа, няма скелет. Както отивам не знам сега да падам. Не е половин или два. Това ще беше изпълнява покани. Например, съм на 3 сърца, той половинка май отиваше нагоре. И после ставаше. Например, като се бие един, той ако не е от 3 сърца, той като те удари, твоя пак ще се... Пак ще се пълне, затова няма опасност, но ако е енчантен неща с диамантени и ако вие сте с енчантен неща диамант, тогава можете. И аз да го правя и това ще бъде всичко за малки първия епизод. Това съм аз, Гейминг отзад ето. Да. Това всичко беше от мен. И да. Чао.